Здравейте, приятели! Това видео ще го започна с един цитат. Който контролира миналото, ще контролира и бъдещето. Който контролира настоящето, контролира миналото. Цитата е от така популярната днес 1984 на Оруел. Защо го казвам това нещо? Защото днешния ден лично за мен беше изпълнен с две новини. Първата от сутринта: Софийска община ще слага ограждения около паметника на Съветската армия, защото той бил опасен. До сега не знам колко години, сигурно от 70 години е този паметник и не е опасен, но сега стана опасен. И това го тръбят навсякъде. Той просто е опасен паметник и ние трябва да го сложим на отстрани ограждения, за да мога да го сринеме след това. Те от началото нямаха никакво намерение да го преместят. Те имат намерение да го сринат и да го съсипат. Преди време бях качвал видео, един от коментарите беше: защо не се посъветват с Австрия? Нали те ни бият задръжки към Шенген. В Австрия този паметник не само, че не се бута, а се поддържа ежегодно. За него се инвестират пари, защото е част от историята им. Втората голяма новина за мен, не че е голяма новина, просто отвратително като усещане, беше прибирането на Божков. По медиите пишат: Божков бе задържан. Не е арестуван, задържан. Като че ли е някакво дребно хулиганство това, че си ограбил 2-3 милиарда от държавата. Не знам вие как го виждате, но който не е чел тази книга, задължително нека да я прочете. Или да намери вариант да се запознае с нея. Защото вътре се описва точно това, което ни се случва в момента. Това, което медиите по телевизора ви блъскат по цял ден в главите, това е пропагандата. По този начин ви промиват мозъка. Дори и нещо назад в историята да се е случило и настоящите управляващи да желаят то да бъде забравено или да бъде променено, имат властта да го направят. Чрез образователната система, чрез постоянните медийни публикации, интервюта на платени журналисти, платени професори, доценти. Каквото им трябва, това ще намерят и това ще ви прожектират, докато вие не ви промият тотално мозъка. И тъй като вече не става въпрос за продажба, защото няма какво да се продава. Златото е продадено, водите са ни продадени, предприятията не са наши, работодателите, големите работодатели с повечето, с чуждестранни инвестиции, енергетиката не е наша. Остава едно единствено нещо. Как да направят така, че да продадат и малкото военни комплекси и да вкарат България във война? Защото такъв е интереса на големия брат. Така се нарича партията, която промива мозъците в книгата 84-та. Големият брат. А големият брат в момента иска едно нещо. България трябва не просто да влоши отношенията си с Русия. България трябва да намрази Русия. Защото тя е всичко лошо, което може да съществува. Путин е най-големия изверг. Разбира се, това не се отнася за Макрон, който влезна в Нигер преди 2 седмици, бомбардира и изби хората. А имайте предвид, че замислете се, върнете се назад в историята. Нигер, Сирия, Ирак, Казахстан, Узбекистан, Турция днешна. Това са държавите, където повечето от вас сигурно са християни, както и най-вероятно и други, които обясняват, че са християни. Не е лошо да прочетете Библията. По-голямата част от нещата, за които се отнася Библията, се е развивала в тези райони. Това са светите земи. И днес всички тези райони са най-бедните райони в целия свят. Това са местата, където хората гладуват, хората умират и биват обстрелвани постоянно. Какво чака България? Ами спрямо това, което виждате, или поне което аз виждам, мисля, че нищо хубаво не ни чака. Преди няколко дена анонсираха, че посрещаме заедно. Всъщност вчера имаше парад, беше затвор на половин София, за да празнуваме Деня на Украина от 1991 година. Празнуваме заедно с украинците, затваряме София
Това е също толкова отвратително, колкото и ЛГБТИ парадите. Или поне за мен е така. За вас може и да не е. Може да харесвате да празнувате Деня на независима Украйна. Но това си мисля, че ни чака. Мисля си, че ще ни продадат, ще ни въвлекат във война. В тази война много хора си заминат. Тъй като в крайна сметка, независимо руснаците какво виждат за нас, те промиха нашето мислене на огромна част от младите хора. Те нямат никаква симпатия, никакъв сантимент към Русия. Те биват учени в училище, че Русия е най-големия враг на България. И това е факт. Подигото, ако трябва да бъде махнато, ако не е махнато всъщност вече, но мисля, че не е махнато поне за 5-ти клас, то до година ще го махнат и него. Няма да има нищо, което да свързва тези два народа. А всъщност няма и голямо значение, защото ако България влезне в подобен конфликт, след нейното излизане тя ще бъде напълно унищожена. За пореден път българите и българския народ са предадени от едни лицемерни лайньовци. Защото точно това представлява Кирил Петков и Асен Василев. Един окукорен идиот и един кръгъл малумник. А хората гласуват. Покрай тях са Бойко Борисов, една доказана противна мутра, която държи цяла България. И аз имах огромна надежда този човек да бъде детрониран тотално. Защото стига толкова, стига ни крадаха. Сега се прибира и Божков. Той е задържан. Мислите ли, че го държат много дълго? И знаете ли какво са направили, като са го задържали? Изпратили са го в правителствена болница да го прегледат, да не би нещо да му е станало лошо, докато пътува. Оттам след това си отиде в неговия дворец и стои там. Ще му бъде изчистено името му и след това може да влезе и в политиката. А вие продължавайте вечерно време да пиете по една-две бири, да псувате, да се ядосвате. Най-лесният начин да разберете колко добре живеете, като погледнете цената на горивото. Само да ви кажа, че цената на суровия петрол не е мръднала. Даже пада. Но нашето гориво отива към 3 лева. Аз мога да се обзаложа, че най-много 2 седмици то ще достигне някъде към 3 лева. Това ви чака. Лошото е, че сега не е май месец и не идва лято, а е края на август и след 25 дена ще дойде есента. Скъпа газ, ако зимата тази година е малко по-сурова, ще стоите и на тъмно, и на студено. Това ни чака. Така че в малкото изминало време имаме възможност наистина да излезем и да протестираме. Идват избори, макар и местни. Опичайте си акъла и гласувайте, за който поне не ви е лъгал до сега. Лично аз съм направил своя избор и съм го казвал многократно. Аз не желая да се доверявам на лидери и въобще на тази система, защото за мен тази система не работи. Независимо какво говорят, независимо какви неща приказват. Наскоро бях качил едно видео на Волен Сидеров, когато най-много набираше Атака гласност. Където като го слушаш, трябва да си пълен идиот да не гласуваш за него. Той говори само истини и само верни неща. Помните какво беше Волен Сидеров, помните как постъпи, помните на какво да реже, така че аз на такива лидери, съжалявам, не вярвам. Аз ще гласувам лично за пряка демокрация, защото те са единствената партия в момента в България, която имат една единствена цел – да променят изборния кодекс. Вие, аз, всички ние да имаме пряко участие в избора на министър-председател, ние да го избираме. Не някой да го гласува. Ние хората. Министър на транспорт, на вътрешни работи, на правосъдие и така нататък и така нататък. И същото нещо се повтаря с съдебната власт и с всяка една друга власт в България. Това според мен трябва да ни се случи, защото в противен случай винаги ще попадаме на национални предатели. Винаги, просто историята го е доказала, винаги се случва това нещо. Които имат собствени лични интереси и много малко интереси на държавата. Бъдете живи и здрави и Бог да ни пази.